И здравейте, приятели, вие сте с моят канал и днешното видео е малко по-интересно. Това е моят брат Калин зад маската. Той е с маска специално да не го ударим. Тук съм сложил един телефон и един статив за гърди, а братовчет ми Денислав снима с GoPro-то. И днешното видео прави много интересен клип. Приятели, ще има малко ъгли, този път забравих да взема стативите. В момента имам само един. Сложили сме другия телефон на брат ми стаята. Ден, отиди оттам, отвори вратата, покажи се, че стана. Да ти пусна малко ъгъла. Помятай на камерата. Айде, идвай. Така да затворим тези стаи, защото няма да им трябва. И официално почваме днес ще направим един много готин епизод. Както виждате от моята камера в момента. Ето е камерата. Кико, дай този автомат и тук. Да покажем какви имаме автомати за дримата. Имаме Nerf Trio. Имаме един голям Nerf, който взехме наскоро. С 30 патрона и имаме още един дрън, още един Nerf Game Over, на който пише Кико, донеси другите патрони и донеси лъка. Приятели, ако ви харесва много тая поредица, може да ударите лайк, да се абонирате за канала с камбанката, да не изпускате още такива подобни видеа. Така, ето Кико след малко ще ни донесе лъка и неговите патрони, които ги сложил в едно куфърче. Така. Ето ги патроните. Нямаме много, ще ги видите на моята камера. Кико, къде са патроните? Имаме тук. Ето или са всички патрони? Да. Които ни остават? Не, трябва да има още. Денито има патрони в джоба и това са останалите патрони. Иначе сме заледили целия пистолет. Така, Кико, на тебе ще те дадем и толкова патрони. Кико ще е само в отбор, който ще се бие след този пистолет. Не, Дени, дръж, Кико. Дръж, вземи си. Дай да ти извадим малко патрони от твоя пистолет. Все пак и Кико трябва има, вземи още малко. Не, Дени, не зареждай и не трябва имаме отстрани. Аз съм в джоба, много. Тогава ги остави тук и аз да имам. И така, Кико. Стига си За какво са ти, бе? За какво не съм? Добре. Приятели, ако виждате добре на тази камера, чай да е видял с какво хваща. Все пак снимаме с Canon. С една камера Canon. Така, пистолета много ръмжи. Мисля, хора, че камерата скоро ще умре. Дени, спри, моля. Камерата скоро ще умре, тая от която снимаме в момента, и ще трябва да превключим само моята, да оставим и няма да имаме, ще изгубим още един ъгъл. Така, аз по някое време ще дойда да я проверя. Така, приятели, аз слизам за малко до това и веднага се качвам и почваме играта. Ето, приятели, вито се качвам по стълбите и започваме тая игра. Минаха 4 минути, съжалявам, че ви така. Кико, готов ли си? Добре. Дай при твой сигнал и почваме. Сложил ми Калин, тук е един голям патрон. Готов съм. Тогава почваме. Приятели, започна и вече голямата игра. Дени, ти докато отстрелваш, аз ще сменя стативите. Ти се отстрелваш. Кико дойде. Нанеси ми удар. Трябва да ли сменям това за гърди, че не ми харесва. Приятели, напална брат ми и му сцепих муцуната, направо го. Ще видите една другата камера. Сега елате. Така. Взем ли се добре? Да, това беше на шега. Така. Ето да разгледате. Направо. Кико! Айди! Идва? Приятели, само го на глава. Идва ли? Идва! Сативаме една глава. Вече сме готови за действие. Може да изглеждам нелепо, но всичко го правим за вас за клипа. Ако ви харесва подобна поредица, ударете лайк и се абонирайте за канала.
зарежда в момента. Да видим дали батерията е спряла. Идва, идва, идва! Не снима още. Идва, опа! Аз вече казвам. Кажи. Нямаш патрони? Нямаш патрони? Аз казвам нещо. Добре, ма не казвай много глупави. Стреля! Приятели! Епа, стреля! Приятели! За малко! Бързо! Тръгваме! Давай, тръгваме. Докато призари. Давай! Имам чай да проверя камерата. Добре. Приятели, той зарежда в момента. Приятели, той зарежда в момента. Идва! Идва! Метвам го, приятели, малко патрони. Метнах му, приятели, малко патрони. Още записва канона, не се предава. Още записва канона, не се Да предава. се вижда нещо. Дано да се вижда нещо На главата. с този статив на главата. Клипа мисля да не бъде по-дълъг. Клипа мисля да не бъде по-дълъг от половин час. Приятели, готов са. Приятели, готов съм. Стрела. Така мисля, че Стрела. виждат. Къде е Така очилата? мисля, че виждат. Къде е очилата? Очилата! Очилата! Приятели, така мисля, че не виждате много добре. Няма патрони долу. Няма патрони долу. Спря ли клипа? Добре. Спре. О, не! Калин ме гръмна, приятели. Калин ме гръмна, приятели. Че няма много батерия на телефона. Изписаме, че няма много Но батерия това на телефона, но това нямаме спре. Това видео може би ще го обработвам. Това видео може би ще го обработвам повече време, защото имаме все пак 3 камери. Що? Нападай. Славе! Няма патрони, пък стреля! Давай, аз имам. Оцели го. Оцели го по главата. Патрони. Няма патрони. Нямам патрони. Дей ми това зареди. Дей, давай. Това за камера. Още снима ли? Тази камера още снима ли? Още снима. Стига си. Приятели, тук. През повечето време мисля да гледате. През повечето време мисля да гледате тази камера основната. Ще го прикривам. Напада. Приятели, той не е разбрал. Няма патрони. Нямам патрони. Ти си на ход. Да си ми се гъл. Тя си ми се гъзва тук.
Отвори. Ще му кажа сърпрайз. Сърпрайз! Сърпрайз! Не можеш да затваряш! Не можеш да затваряш! Нямам! Олбе! Съкрит пък си най-силен. Искаш да вземеш моя? Дай да взема кой път. Вече сме с картешници. Нападам! Приятели, вземам патрони. Приятели, ако ви харесват подобни Приятели, ако ви харесват подобни видеа, ударете лайк и се абонирайте за канала с камбанката. да направим още. Да направим още. Идва! Идва! Приятели, нямам патрони. Приятели, нямам патрони. Беден, те са богати. Той не вечер. Мисля вече да Защо? Кой? Потих. Те ми казаха и там чупите. Мачора, ви не сте чу. Нямам патрони. Нямам патрони. Ой, вземи го е! Вземи го е! Не, бе! Заглежда ми са патрони. Заглежда ми са патрони. Сега е време да гоним. Приятели, мисля вече да... Там, където истинския бой ще зумна. Там, където го бием. Само да закрепя камерата идеално да се получи. Приятели, изпадахме всичките патрони. Може някой да... Приятели, изпадахме всичките патрони от автомата. Дени. Аз не... Няма го. Идва! Идва! Дени бомба. Дени идва. Пак ли идва? Имаме време. Приятели, дарите лайк. Не знам дали други правят това в България. Смалям да видите всичко. Идва! Отвери го, приятели! Няма патрони.
Хайде ми гръм. Приятел, ще помня. Деница или няма патрони? Кажи ми къде сме. Оле, приятели, но с голямо напрежение сме. Ще да страшен. Да! Аз имам. Нямам патрон. Бате, може ли някой да дойде от моя отбор? Не, не и днес. Моля, ако обичаш. Хора, няма да отдаваме. Той иска да ме изнуди по този начин. Не, бе! Защото не някой от нашия отбор. Не. Моля. Вие отбор. Майко, Дени, ти си! Дени! Дени! А да гони вас! А да гони вас, да! Вземи го! Не! Учи си баста и ще върнем пистолета. Пращам се. О, приятели, не! Приятели! За първи път бой! Моля, не. Приятели, скочват военно. Кико нещо най-каче, не ме бъдеш. Приятели, няма да спираме! Садай си маската, Кико! Приятели, да гледа ли снима тайка? Добре, приятели, 20-та минута снима още. Още 5 минути, приключваме! Не може вътре. Не може и там! Жаден съм. Кико, давай. Приятели, гръмваме в главата. Пак се закричи. Приятели, гръмваме в главата. Ще го накърцам. Ще си иска без всички. Премести камерата на съм. Копчето зади, приятел. Приятел ми спира. Приятел. Да не спира без...
Извика ми Матио. Взимай. Приятели, за другото видео мисля да сме по-подготвени. Ние го решихме тук що клипа. Дентис. Не бях. Ей, скапани копелета! Не е така! Вие добре ли сте? Аз ще взема да го направя бомба. Ма не, от 3-4 пъти. Стреля. Какъв гами! Приятели, тук отирам съм. Приятели, по-трудно да се намеря. Приятели! Оли! Някой, педалце! Някой да дойде от моя отбор! Еми, приятели, щом Кико се предава, значи това ще бъде края на клипа. Не! Нищо, Кико. И без това вече е 24-та минута и трябва да спираме. Приятели, идвам да спра тая пара. О, приятели, тя се е изключила отдавна. Не знам какво е станало. Записът е 14, 20 минути, 19 минути. Така, Кико, да кажа нещо на приятелите ми. Приятели, това беше от нас. Ако ви е харесал клипа, може да ударите лайк, да се абонирате за канала с камбанката. Те продължават да се бият. Това ще бъде от нас. Ще се видим след малко. Или в следващия клип.